Господин Димитров, завършихте редовния сезон с победа 3-0 над Перун. Как стигнахте до победата в този матч? Победата стигнахме добре. Изисквах малко повече, започнахме малко колебливо, очаквах малко повече, но с течение на матча се получи добре. Изпреварихте въпроса ми в някаква степен. Днес дадохте почивка на повече от основните състезателки и за сметка на това влязоха други, по-млади, с по-малко игрови минути. Оправдаха ли те вашите очаквания и всъщност какво искахте от тях? Да, оправдаха очакванията ни. Това е един млад отбор. Повечето от момичетата са старша възраст. Има някои дори от младшата. Дадах игрово време на всички, така че справиха се добре. Върху какво трябва да се работи повече от тези момичета? Според мен лично трябва да наблегнем повече на блок защита. Там имаме големи пропуски, но изисква време. Работата с млади изисква време. Ясно е, че няма как да говорите от името господин Арсов, но доволни ли сте от това, което се случи в рамките на редовния сезон? Да, доволни сме. Имахме своите така наречени спадове, но глобално сме доволни. Можехме и повече, разбира се, но като цяло сме доволни. Ваш съперник на четвъртфиналите в плейофите е Драгоман, ако не се лъжа. Ще заложите ли най-доброто в тези матчове или напротив ще се готвите по-дългосрочно? Нека да не гледаме по-дългосрочно, не трябва да подценяваме никой от отборите, да си извървим нашия път, стъпка по стъпка и така.